как да направите периодичен отчет на касов апарат L-Trade B3. Под периодичен отчет се разбира издаването на месечен отчет, годишен отчет или отчет за произволно избран период от време. Той съдържа в себе си информация за натрупания оборот, номерата на дневните отчети с нулиране и кога съответно са били издадени. След като сте включили касовия апарат с натискане на бутон ON, на екрана виждате главното меню. С помощта на бутона, означен със стрелка надолу, отидете на точка 6 – фискална памет. Натиснете бутон Total, за да влезете в менюто. На екрана се изписват две опции – съкратен отчет и пълен отчет. С помощта на стрелките нагоре и надолу изберете желания от вас вид отчет. В случая избран съкратен отчет. Натиснете бутон Total. На екрана се изписват две опции – по блокове и по дати. С помощта на бутона със стрелка надолу изберете по дати. Натиснете бутон Total. На екрана се изписват началната и крайната дата, които трябва да въведете. По подразбиране се показват датите за текущия месец от първо число до настояща дата. В случай, че искате да пуснете отчет за друг период от време, е необходимо да ги промените. В нашия пример ще пуснем периодичен месечен отчет за месец януари 2020 година. Въвеждането на началната и крайната дата на отчета става с помощта на цифровите бутони. Придвижването на страни и нагоре и надолу се осъществява с помощта на бутоните, означени със стрелки. Задайте начална дата на отчета, например 1.1.20 година. Слезте със стрелката надолу на следващия ред. Задайте крайната дата на отчета, например 31.1.20 година. След като сте въвели и крайната дата, натиснете стрелката надолу, така че да маркирате в тъмно надписа печат. За да започнете печата на отчета, натиснете бутон Total.